Здравейте, хора. Днес ще поиграем Майнкрафт. Само да ви обясня нещо. Целият свят е изгубен. Изгубен е, защото наскоро си преинсталирах Тела. И се оказа, че този свят умира. Този, който аз искам. И нали така и дълга история, и така, и най-накрая ще може да направя ново. Така и бях в село, защото какъв беше смисъла да така се развивам в село. Предвид, че аз имах всичко, ето. Много село. Това ли е селото? Ето много бедно. Мисля, че няма коварница. Този път няма да се заселваме в село. Много рано са генерирани с селата. И тази къща ми изглежда хубаво. О, да, чакайте. Тук. Да взема книгите. Така. Нека не трябва да... Да, ето. Ще си хапна малко. Тук. Не, всъщност после. 15 книги. 17. С един workbench. Мисля, че в това село няма ковашница. Но такива по-малки къщи. Помисля, няма, бе. Добре, ще продължа там. Защото така. Туших. Така. Теория по-правилно първо. Тук има гора. Тук кошки. Смятам този свят да приложа малко повече експлор. О, yeah! Овце. Ей, давай така. Какво ми са? Ей, как ми са върши? Къде бегаш, бе? Аха, не можа да се измъкнеш. Трябва да се направи инструменти! Ще направя малко студен пикейк.
Аре бе! Малко ме гадно в някой като сме така като точи. Пачалха сме. Ха-ха. Много е гнусно. Вече имам 6 амонта. Цели 6. Благодаря на хората, които се абонирали за мене. Нали, да. Благодаря ви, хора. И така. За подкрепата, която ми такова помагат, за подкрепата, която ми правите. Така. Защото аз имам само от една седмица някъде. Не знам. Не знам, но благодаря ви, че ме подкрепите за цялата така. Защото, нали, има хора, има такива хейтери и дано вие да не сте от тези. Така че, да. Айде. Колко кого събрах? 16. Аре, още маничко да ми се кирката. Скоро ще ми се щупи кирката. Така. Дай никак си нещо. Познайте какво е това. Така. Първо да си направим едно легло. Какво да си направим? Кирка. Направим и един меч. И това да е. Чува ли съм зомбитата? Аха! Ето защо няма зомбита. Ще го пуснем порно малко. Нали, смятам така да е, нали... първоначално е такова, обаче след като света се започнем да се развиваме и така започвам все повече и повече. What the fuck? Все повече и повече да вдигам нивото на зомбитата. Винаги тук има някакви странни такова. Да, вижте хора, въобще виждали ли сте такова нещо? What? What? Добре, за първи ден смятам да живеем в селото, след това се преместим. Да, обещах, че няма да се вземаме в селото, но така. Просто за първи ден, защото не ми се прави къща и така и така. Искам само да видя дали има ковашница. Визикаля. И така. Тъпо селце. Много тъпо. Да, виждате, че скоро ще залезе слънцето. Преди да залезе, смятам да събера реколтата, да имам храница.
Уто и се какво? Днес беше в най-новите версии. Пусна ми 2 бинтрон сега. Така. Лоба. Направо го убирам. И така се взима семена като професионалист. Бахти взимане. Окей, понеже тая беше най-близката. И в нея ще се заселим. Да, довиждане. Слак.